Искаш ли да ти разкажа каква е разликата между хубавата и не толкова хубавата бира? Не, шегувам се, няма ти говоря за това. Ще ти кажа каква е разликата между успелите и не толкова успелите хора. И тя е в едно толкова малко, но много значимо нещо, а именно, че успелите нямат проблем да седят извън зоната си на комфорт. И сега ще ти кажа една история, която доказва това моето твърдение. През 1991 година Доналд Тръмп се разхожда по Пето авеню с съпругата си Ивана Тръмп и към онзи момент виждат един бездомник. Доналд Тръмп казва на жена си: знаеш ли, че този човек е по-богат с 900 милиона от мен? И тя съответно реагира доста така лаконично и казва: не, ти се шегуваш, няма как това да е възможно, той е бездомен, сигурно няма никакви пари в себе си. И тогава Доналд Тръмп казва: в момента аз дължа 900 милиона, т.е. съм на минус 900 милиона. Ако приемем, че този бездомник има $0 в джоба си, той е с 900 милиона по-богат от мен. Това нещо не го спира обаче да бъде мотивиран и да продължава да се развива. И няколко години след това, разказвайки тази история, той вече е с 5 милиарда богатство в джоба си. Няма да говорим колко е богат към момента и колко много е постигнал към момента, но идеята е, че тези 900 милиона минус не са били причина той да спре или да се откаже, а напротив, те са го мотивирали и са му дали шанса да се развие до нивото, до което е в момента. Ако искаш да чуеш още мотивиращи истории, последвай ме в моя канал в Instagram, TikTok и YouTube. А ако искаш да разбереш повече за имотите, прочети книгата ми "Имоти не стратегия" от мен, Тео Боев.